различни видове йоги, но всички те се стремят към себепознание, т.е. към осъзнаване на Брахман. А в тази строфа ясно се казва, че докато човек не се посвети изцяло на преданото служене за върховната божествена личност, той много трудно ще може да постигне пътя на Брахма Сидхи. В началото на 2 глава от първа песен на Шримад Бхагаватам се казва, че когато човек отдава предано служене на Васудева, духовното знание и отречението от материалния свят идват от само себе си. Това значи, че преданият не е длъжен да полага отделни усилия, за да постигне отреченост или знание. Преданото служене само по себе си, че пред този, който служи на Бога, се откриват всички истини. В тази строфа е казано и Шива Анта, че единственият благотворен път за постигане на себепознание. Пътят на преданото служене е най-сигурното средство за осъзнаване на Брахман. Това, че съвършенството в осъзнаването на Брахман се постига само чрез благотворния път на преданото служене, показва, че така нареченото осъзнаване на Брахман, т.е. осъзнаването на сиянието Брахма Джоти, не е Брахма Сидхи. Отвъд Брахма Джоти се намира върховната божествена личност. В Панишарите има една молитва, с която преданият се моли Бога да отстрани сиянието си Брахма Джоти, за да може той да види истинската му вечна форма, скрита за това сияние. Докато човек не осъзнае трансценденталната форма на Бога, не може да става и дума за бхакти. Бхакти предполага наличието на обект, който приема преданото служене, и предан, който отдава предано служене. Брахма Сидхи, съвършенството, което се постига чрез предано служене, е осъзнаването на върховната божествена личност. Осъзнаването на сиянието от тялото на Върховния не е съвършено равнище в осъзнаването на Брахман, Брахма Сидхи. Но осъзнаването на аспекта Параматма на върховната личност също не е най-висшето съвършенство, защото свръхдушата на всичко съществуващо Акилатма е Бхагаван, върховната личност. Но този, който осъзнае Бога като върховна личност, осъзнава и останалите му аспекти и Параматма и Браман. И това цялостно осъзнаване се нарича Брахма Сидхи. Отново преводът. Нито един йоги не може да постигне съвършенство в себепознанието, ако не се занимава с предано служене на върховната божествена личност, защото преданото служене е единственият благотворен път. Mama Vishnu Graya Krishna Prasthaya Vade Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswatande Ve Gauravani Pracharne Nirvishesha Srinivadi Pasadhyade Siddhaya. Anyone here for the first time? Някой тук за първи път ли са? Yes. Is that? Yes. Have you heard of Bhagavad Gita before? Yes. Have you read the Bhagavad Gita? Here it talks about knowledge. Тук се говори за знание. Generally knowledge for most people means academic knowledge. За повечето хора знание означава академично знание. Physics, sociology, chemistry, biology. Физика, химия, биология, социология. But here knowledge means the difference between ourselves and our real selves. Но тук знание се отнася до разликата между нас и нашата същност, истинското нас. That is what we think is ourselves and what is actually ourselves. Това е което ни разликата между това, което си мислим, че сме, и това, което в действителност сме. And here it talks about detachment. И също тук се говори за непривързаност. So detachment means detachment from misconceptions of life. Тази непривързаност се отнася до погрешните ни разбирания за живота. So there's a difference between knowing who we're not. Има разлика между това да знаем кои не сме ние. And actually knowing who we actually are. И това да знаем кои всъщност сме. It's not good to know who you're not. Не е достатъчно да знаем кои не сме. But it's even worse to think yourself to be something that you're not. Но още по-зле е да си мислим за нещо, което не сме. So knowledge means to find out, at least at the beginning, what we're not. Разбира се, знание означава поне в началото да разберем това, което не сме. And when we find that out, then we become detached from what we're not. И когато разберем това, ние ставаме непривързани към това, което не сме. But even above that is to find out who we actually are.
Но над това всъщност е да открием това, което всъщност сме. And then to become attached to what we actually are. И тогава да се привържем към това, което сме. But generally speaking, so the systems of yoga, and which include karma yoga, jnana yoga, and Ashtanga yoga, Обикновено системата за йога включва различни пътища, като карма йога, гяна йога, аштанга йога. is to gradually find out what we're not, И целта им е да открием това постепенно, какво не сме, so we can become detached from what we're not. за да може да станем непривързани към това, което не сме. And bhakti yoga is to find out who we actually are, А бхакти йога, с нея ние откриваме кои сме всъщност. and to become attached to who we actually are. И да се привържем към това, което сме. Now, if you find out who you are, then automatically find out who you're not. Но когато разберем кои сме, автоматично ще знаем и кои не сме. Just like at night you may dream you're a bird, Например, може да сънуваме, че сме птица. but when you wake up and you find out, at least in this present body, then you probably wouldn't identify yourself with a bird anymore. Но когато се забудим, поне в това тяло, обикновено няма да се отъждествяваме, че сме птица. You know, at night you may happily, in your dream as a bird, fly off a building. В съня си ние щастливо може да полетим над някоя сграда. But if you wake up and you still think you're a bird, then you'll be in trouble. You try to fly off a building. Но ако се събудим и все още си мислим, че сме птица и се опитаме да полетим от сградата, ще има проблем. So at least when we wake up, we find out who we're not. Така че поне когато се събудим, разбираме това, което не сме. And all the activities of those that we would have done as identifying ourselves as a bird, we probably won't do anymore. И всички дейности, които сме си мислили, когато сме сънували като птица, няма повече да ги правим. So when we wake up, we have knowledge, I'm not a bird. Когато се събудим, вече имаме знание, аз не съм птица. And we have detachment from bird activities. И сме непривързани към птичите дейности. Now, when we wake up, we have another identity. Когато се събудим, имаме друга идентичност And we have other activities. и други дейности. If we still keep on thinking ourselves to be a bird after waking up, Но ако продължаваме да мислим, че сме птица след като се събудим and we act like a bird, и да действаме като птица, then we'll get into ourselves in some people will think we're rather strange. ще има проблем. Хората ще си мислят, че сме доста странни. So similarly, in the material world, we have a misidentification. По същия начин и в този материален свят ние имаме погрешно отъждествяване. And although we cannot completely eliminate it immediately, but at least we can recognize that it exists. И разбира се, че веднага не може да премахнем тази погрешна идентичност, поне може да разберем, че тя съществува. Therefore, the beginning of real knowledge is denosminita dehe kaumaram yovanam jara tata dahantra praptir diryas tatra namuyati. That is, the embodied soul is continually passing in a body. Това е истинското знание, че душата преминава продължително през различните фази на тялото. One thing we might notice is that our body is changing. Това, което може да забележим, е, че тялото не се променя. Certainly no sane person would say they have exactly the same body they had when they were 5 years old. Никой разумен човек не може да твърди, че има същото тяло, каквото е, когато е бил на 5 години. We can all agree that our bodies are changing. Нали, всички може да се съгласим, че тялото ни се променя. Anyone disagree? Някой не е ли съгласен? And generally speaking, we've noticed that our bodies are getting older. И обикновено забелязваме, че телата ни остаряват. Does anyone think their body is getting younger? Някой мисли, че тялото му се подмладява. Well, at least we agree on something. Поне сме съгласни за нещо. Which is what Krishna is telling us, so at least we agree with Krishna. Това е, което Кришна ни казва и поне сме съгласни с него. So, and we have ever-changing bodies. Имаме постоянно променящи се тела. But we ourselves who identify ourselves with this body, we're always the same person. Но ние самите, които се отъждествяваме с телата, сме същите личности. Otherwise, how could we have thought we had a 5-year-old body?
В противен случай, как бихме си помислили, как бихме мислили, че сме имали 5 годишни тела? And now we think we have this body. И сега си мислим, че имаме това тяло. So the person who's identifying with the body is different from the body. Така че човека, който се идентифицира с тялото, е различен от него. Because the body is always changing, but the person who's identifying themselves with the body is always the same. Защото тялото постоянно се променя, но този, който се идентифицира с него, остава същия. Well, that also includes the mind and our conception of life. Това също включва и умът и представите ни за живота. The only difference is whether we identify ourselves with this false ego or not. Единствената разлика е дали се отъждествяваме с фалшивото его или не. Now we have a real ego, Ние имаме всъщност истинско его, but that's on a different level of awareness. но то се намира на различно ниво на осъзнатост. But at least we can have some detachment from our false ego when we think about how this body is changing, but I'm not changing. Но поне може да достигнем до нивото на непривързаност към фалшивото его, когато осъзнаем, че тялото постоянно се променя, но ние не се променяме. Now, even if we find out who we're not, Дори ако открием това, което не сме, through the process of karma yoga, jnana yoga, and ashtanga yoga. чрез някои от процесите на гьяна, карма и аштанга йога. Karma yoga means dutiful activities. Карма йога означава извършената дейност е като дълг. Because nowadays people have no idea what there's such a thing as duty. Разбира се, днес трудно може да открием такава концепция като дълг. Most people think their duty is to go to work, Повечето хора мислят дългът им е да ходят на работа. or else they get fired. Или ще ги уволнят. And then their ultimate duty won't be fulfilled. И тогава крайното задължение няма да се осъществи. That is feeding their empty stomach. Което е да напълнят стомаха си. So, generally speaking, most people think their duty is to every day fill their stomach. Обикновено ние си мислим, че дългът ни е да всеки ден да напълним стомаха си. Or as it says in Spanish, barriga llena, corazón contento. You understand? No, it sounds. When the belly is full, the heart is pleased. Както се казва на испански, когато стомаха е пълен, сърцето е доволно. We've done our duty for the day. Направили сме си. Now we can sleep peacefully. Изпълнили сме си дълга за деня и може да спим спокойно. But actual duty in the Varnashram system is to assist the process of sacrificing or pleasing Vishnu, Krishna. Но в Варнашрама системата, действителният дълг е да се включим или да извършваме жертва за Вишну или Кришна. Now, most people think that's rather strange. Повечето от нас може да си помислим, че това е странно. People are going to spend their lives working for God. Да си прекараме живота, като да работим за Бога. But they don't mind spending their lives working for their boss. Но така е, че те прекарат живота си да работят за някого, за шефа си. That seems completely normal to them. Това е напълно нормално. But they don't know that there's a supreme boss. Но не знаят, че има върховен. And if you work for him, you get better benefits. Има върховен началник и ако работим за него, ще получим по-добри ползи. Just like sometimes people want to work for at least for some governments. I don't know about this one. Хората обикновено работят за някои правителство, не знам за това. Because sometimes the government gives you better benefits. Защото понякога правителството осигурява по-добра заплата, по-добри условия. Now, the Vedic culture is based upon the idea that there is a God. Ведическата култура се основа на идеята, че има Бог. And actually it's impossible to deny that someone must be God. И е невъзможно да се отрече, че някой трябва да е Бог. As a matter of fact, if we don't believe in God, at least if we don't believe in anyone else's God, we think we're God. Защото ако не вярваме, че никой друг не е Бог, поне си мислим, че ние сме Бог. We think we're the highest manifestation of creation. Си мислим, че ние сме висшето проявление на творението. The sun rises in the morning just so it can shine on me. Слънцето изгрява сутрин, за да ме освети. Otherwise it's useless. Иначе е безполезно. But the fact is that there's a superior God to us. Но факт е, че има всъщност по-висша личност от нас. Sorry for the bad news. Съжалявам за лошите новини. Yes.
at least we have to admit that time is superior to ourselves. Най-малкото трябва да признаем, че времето е по-велико от нас. Because God means which is controlling things. Бог по дефиниция означава, който контролира всичко. And time is controlling everyone. А времето контролира всички. Because otherwise, how is our body changing if it is not changed by some energy? Защото иначе как се променя тялото ни, ако всъщност не го променя някаква енергия? The only thing that might not change is McDonald's French fries. Единственото нещо, което може да остане непроменено, е пържените картофи на Макдоналдс. Did you ever see that movie called Super Size Me? Гледали ли сте Super Size? They did an experiment. They put McDonald's hamburgers under some plastic container or something. В този филм има експеримент, в който слагат един хамбургер в пластмасов съд. And they put all different preparations from McDonald's under glass containers. И също слагат различните приготовления от Макдоналдс под стъклени буркани. And also they put McDonald's French fries. И също слагат там и пържени картофи от Макдоналдс. And after a month, the bacteria were eating the hamburgers, so they became green and orange and red. И след един месец бактериите са почнали да ядат хамбургера, той почна да позеленява, почервенява. The salad changed. Салата се променя. But the French fries stayed exactly the same. Но пържените картофи останали точно същите. Probably in 10,000 years when the archaeologists are trying to find out what the civilization was like. Може би след 10 000 години археолозите ще се опитват да разберат каква е била цивилизацията ни. They'll uncover McDonald's French fries. Ще открият пържени картофи от Макдоналдс. And they'll try and figure out what made them indestructible. И ще се опитат да разберат какво точно ги е направило неунищожими. They put a flamethrower over it and stays the same. They try to destroy it with a flamethrower, thing that shoots flame. Опитват се да ги разрушат с горелка. And it's indestructible. Но не успяват. Nothing can change it. Нищо не може да го провери. But except for McDonald's hamburgers, French fries, everything else in the material world is changing. Но освен пържените картофи на Макдоналдс, всичко в този свят се променя. Therefore, we have to see that time is changing everything. Затова очевидно е, че времето променя всичко. But time is not changing at all. Но самото време не се променя. It's not that time is growing older and becoming weaker. Времето не остарява и не заслабва. So then one day we wake up and we realize time is dead. Един ден се събуждаме и осъзнаваме, че времето е умряло. It grew so old. Толкова остаряло. That it died. Накрая умряло. And now I'm young forever. И сега ще се остана млад вечно. No, time is changing everything, but nothing changes time. Времето променя всичко, но нищо не променя времето. Therefore, in the material world, time is supreme. Затова в този свят времето е върховно. But time is not working without some direction or intelligence. Но времето не действа без някаква насока или интелигентност. Otherwise, how can we perceive so many intelligent arrangements made by time? Иначе как ще си обясним всички тези интелигентни неща, които се случват, уредени от времето? The sun rises at a certain time. Слънцето изгрява в точно определено време. The sun sets at a certain time. Залязва в определено време. Everything is being controlled very intelligently by time. Всичко е управлявано много интелигентно от времето. Therefore, we can eat food. С това може да ядем храна. And if we chew it, и ако я сдъвчим, which is not very common, което не е често срещано, then the result is that part of it becomes digested. Резултатът е, че част от тази храна се смива. And so part of it becomes assimilated. Част от нея се усвоява.
some part of it becomes eliminated. някой се изхвърля. So this is all very intelligently made. Всичко това е направено интелигентно. Just like if a scientist could invent a machine that you put grass in one end and outside and the other end you get milk. Ако някой може учен да измисли машина, в която от единия край слагате трева, от другата излиза мляко. That would be a very good machine. Това ще е добра машина. Everyone would happily mow their lawn. И хората щастливо ще си постригват, ще си косят ливадите. But the scientists have not made such a machine so far. Но до сега не са измислили такива машини. But Krishna has made a machine like that. Но Кришна направил такава машина, Called the cow. наречена крава. Unfortunately, they don't recognize Krishna's machine. За нещастие ние не разпознаваме тази машина. Otherwise, he should be given the Nobel Prize for making a cow. Иначе трябва да му дадем Нобелова награда, Much more useful than most of the other machines they make. защото е много по-полезна от другите машини. Like an iPhone is made by intelligent people. Както, например, iPhone е направен от интелигентни хора. But even if you melted an iPhone, you can't drink it. Но дори да го разтопиш, няма как да го изпиеш. So Krishna made the cow, Кришна е създал кравата. and he's made part of it to produce something we can drink. И така е направена, че част от нея, тя може да създаде нещо, което може да пием. So much more useful than an iPhone. И то е по-полезно, отколкото телефона. Besides that, the sounds it makes are much sweeter. Не само. The sounds the cow makes are much sweeter. Освен това и звуците, които кравата прави, са по-приятни. Cow never gives you bad news. Кравата никога не ви съобщава лоши новини. There's something called What's Up. Например, WhatsApp. Everyone has heard of What's Up. Всички сте чували, нали? It's like, what do they have here instead of What's Up? What do We they also have WhatsApp, Viber. Viber. Yeah. Actually, it's not What's Up. It's usually What's Down. Не е WhatsApp какво е нагоре, какво е надолу. In any case, with a little intelligence, we can see that there's a supreme person. Така или иначе, ако имаме интелигентност, ще разберем, че има върховна личност. And therefore, we should work for him. И затова трябва да работим за него. Then we get the greatest benefit. И тогава ще получим най-голямото благо. So that's called karma yoga. Това се нарича карма йога. To find out what he wants us to do and then to do that. Да разберем какво той очаква от нас и да го направим. With the present body we have. С настоящото тяло. It doesn't mean that we have to do something beyond our capacity. Това не означава, че трябва да правим нещо извън сегашния ни капацитет. It's not that God comes to us and says, I think you should climb Mount Everest. Бог ни идва при нас и ни казва, мисля, че трябва да се изкачиш на That's your Еверест. duty. Това е дългът ти. And when you get to the top, И ние се изкачваме на you върха stand on one finger on the top. и да заставим на един пръст. And you should go right now. И трябва да тръгнеш сега. No, that's not the kind of duty Krishna would tell us, ask us to do. Не, това не е видът дълг, който Бог ни очаква от нас да направим. That everyone has a certain psychophysical nature. Всеки от нас има определена психофизична природа. And our duty is to actually do something according to what we're capable of doing. И истинският ни дълг е да правим това, което ние сме способни да направим. But to assist in the performance of trying to please Krishna. И да се опитваме да подпомагаме и да действаме така, че да удовлетворим Кришна. And that's called sacrifice. Това се нарича жертва. Everyone is sacrificing. Всички жертват. We get up in the morning, we sacrifice our energy to go to work. Ние ставаме сутрин, жертваме енергията си, за да работим. Because we expect some paycheck at sometime. Защото очакваме, че накрая ще получим заплащане. And if they don't pay us, we don't work. Ако не получим заплата, няма да работим. So that's sacrifice. Това е жертва. But we want something in return. Но ние очакваме нещо в замяна. So in the Vedic culture, they had sacrifice, but they expected something in return from Krishna. И в ведическата култура също има жертвоприношения, но те са също с някакво желание за отплата от Кришна. But when they gave up the desire for getting something back from Krishna,
Когато обаче това желание се изоставя и да се получи нещо then земя, one's mind could become peaceful. тогава умът на човек се умиротворява. And then we could actually gain real knowledge. И тогава може да постигне истинско знание. How the world works, called karma. Как работи света или какво е карма. How we can organize our lives better. Как може да организираме по-добре живота си. So ultimately we can realize who we're not. We can actually get some knowledge of the difference between myself and my body. И тогава, когато разберем какво не сме, ще осъзнаем разликата между нас самите и телата ни. So that's called jnana or knowledge. И това вече се нарича гьяна или знание. And when one comes to the perfection of knowledge and realizes I'm eternal soul, Когато стигнем съвършенството на знанието, осъзнаваме, че сме вечна душа. then one can have the peace of mind to meditate on the supreme soul. Тогава с това съзнание човек има спокойствието на ума, така че да може да медитира върху върховната душа. As I said, there is a supreme soul, Както обясних, има върховна душа. and it's not us. И това не сме ние. And the supreme soul is always with us. И тази върховна душа е винаги с нас. So there's no question of not having a relation with Krishna, Така че не може да става дума за това да нямаме взаимоотношения с Кришна. because he's sitting in our heart. Защото той е в сърцето ни. And how do we know he's sitting in our heart? Как знаем, че той е там? Because he's giving us remembrance Той ни дава паметта and knowledge и знанието. and forgetfulness. И също забрава. These things are not under directly our control. Тези неща не са под наш директен непосредствен контрол. Just like sometimes we forget what our keys are. Например, някой път забравяме къде са ни Anyone ever ключовете. forget where their keys were? Някой забрал ли си къде са му ключовете? So we start becoming humble. И тогава почваме да се смиряваме. We start admitting, actually, I'm not all present. I'm not omniscient. Си признаваме, че не сме всезнаещи. I realize I'm not all knowing. Не съм всезнаещ. That I'm not all present, omniscient, omnipresent. Не съм всепроникващ. I'm not all omnipotent. I'm not all powerful. Не съм всемогъщ. At least for this moment. Поне за този момент. Once I find my keys, I can resume my original position. Но веднъж, щом си открия ключовете, пак ще си възвърна изначалната позиция. For now, I become very humble. Но за момент съм много смирен. So actually, we start praying. Desire is this form of prayer. И тогава почваме да се молим. Всъщност желанието не е форма на молитва. And when Krishna sees we're humble, then he reminds us where we left our keys. Когато Кришна види, че сме смирени, той ни напомня къде сме си оставили ключове. So Krishna is in our heart. He's like the father giving instruction to his son, Кришна е в сърцето и той е като бащата, който наставлява сина. or the teacher giving instructions to his students. Или учителя, който учи учениците си. Most of the time, we just take it for granted that Krishna is talking to us, telling us giving us remembrance and telling us what's going on, giving us intelligence. В повечето случаи ние просто приемаме за даденост, че Богът ни говори, като ни дава паметта или ни дава интелигентността. And sometimes helping us to forget. И понякога ни помага, като забравяме. Crazy means you can't forget something. Лудостта понякога се дефинира с това, че означава, че не може да забравим неща. Just like if you can't remember where you left something. Както ако не може да си спомня къде сме оставили нещо. And you won't give up that thought, where did I leave it? И не може да изоставим тази мисъл. And after 3 weeks, И след 3 седмици someone says, how are you? ни пита как си ти. I can't find it. И ние само казваме, не мога да го намеря. And someone else says, how's the weather? Някой ви пита, как е времето днес? I can't find it. Не мога да го намеря. What's your name? Как се I казваш? can't find Не it. мога да го намеря. Then they call it 911, they take you away. Тогава се обаждат на 112 да ви проверят. Because you can't you can't forget something. Защото не може да забравим нещо. So these things are not under necessarily our complete control. Така че тези неща не са по необходимост под наш пълен контрол. They're being supplied to us by some higher power. Те са ни дадени от по-висша сила. And that higher power is the super soul in our heart. И тази по-висша сила е свръхдушата в сърцето. Unfortunately, most people don't recognize them. Но за нещастие повечето хора не осъзнават. Anything that goes right
Всичко, което they take credit for. всичко, което се случва добре, And те си мислят, че са причината. anything goes wrong, they blame God on. А всичко, което не е наред, те обвиняват Бога за него. Or fate. Или пък съдбата. Or their mother. Или майка им. But actually there is a super soul in everyone's heart, Но всъщност има свръхдуша в сърцето на всеки. giving everyone remembrance, knowledge, and forgetfulness. И свръхдушата осигурява знанието, помненето и забравата. And he's in charge of time, so he's arranging the whole material world. Също той отговаря за времето и за целия материален свят. To give us the result of our desires and our activities. По този начин, давайки ни резултата от нашите желания и дейности. But above the super soul, Но над свръхдушата there is the supreme soul, има, Krishna, има, who's the super soul's, who's the source of the super soul. има източник на свръхдушата и това е върховният Кришна. And he is all attractive. И той е все привличащ. So bhakti is meant to revive our relation with the supreme soul, И Krishna. Бхакти е предназначена да възстанови изначалната ни връзка с върховния. And if we find out about Krishna, then automatically we find out who we actually are. Когато разберем кой е Кришна, естествено разбираме и кои всъщност сме. Just like when the sun comes up, then naturally in the light of the sun we can see ourselves. Също както когато слънцето изгрее, на светлината ние може да видим себе си. Well, we can see the sun, Може да видим слънцето and we can see everyone else in the light of the sun, и може да видим всички други в and света. everything else in the light of the sun. И всичко останало, когато е светло. So when we become conscious of Krishna, then we become conscious of everything as it actually is. Затова, когато станем осъзнати за Кришна, тогава разбираме всичко. The other processes are just meant to help us understand what's not real. Другите процеси са предназначени да ни помогнат да осъзнаем това, което не е истинско. And Bhakti Yoga is meant to tell us directly what is real. И Бхакти йога ни дава знанието, кое е истинско. So that automatically all our misconceptions go away. Така че автоматично всичките ни погрешни схващания си отиват. Just like if you light a match in a dark room, Ако запалите клечка хибрид в тъмна стая, the darkness can't put the match out. не може тъмнината да покрие светлината. And the darkness goes away. Тъмнината си отива. Now, if you're in a dark room, you can take a broom and try and drive the darkness away. Ако сте в тъмна стая, може да вземете една метла и да се опитате да изметете тъмнината. But it'll be very difficult. Доста трудно ще е. But as soon as you turn on the light, Но веднага, щом запалите then светлината, automatically darkness disappears. автоматично тъмнината изчезва. So by becoming Krishna conscious, automatically everything is revealed like the sun lights up everything in the daytime. Затова, когато осъзнаем Кришна, автоматично всичко се става ясно, както когато слънцето изгрее. But Bhakti Yoga means not only, well, it means to do our activities for Krishna, Бхакти йога означава да извършваме дейностите си, като ги посвещаваме на Кришна, to understand Krishna, да разберем Кришна and to think about Krishna, и да мислим за него, and to try to please Krishna. да се опитаме да удовлетворим Кришна. Then everything, Krishna will reveal himself И тогава Кришна ще разкрие себе in си proportion to our sincerity, в съответствие с нашата искреност. and everything will be automatically understood И тогава автоматично ще разберем and experienced. Ще го разберем и ще го преживеем. So I'll stop there. Thank you. Благодаря. Благодаря. Въпроси? Any questions? Имате ли въпроси? Yes. In the practice of bhakti, which is the most important activity? Коя е най-важната дейност в практиката на бхакти? Depends who you are. Зависи от кой си ти. The beginning, eating prasadam. В началото приемането и яденето на прасада. Chanting Hare Krishna. Повтарянето на Харе Кришна. That will give us the intelligence to understand everything else.
това ще ни даде интелигентността, с която да разберем всичко останало. So there are generally 5 important activities. Обикновено се счита, че има 5 най-важни дейности. Chanting Hare Krishna, Да се повтаря Харе Кришна, hearing Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, да се слуша Шримад Бхагаватам, Бхагават Гита, worshiping the deities, да се обожава Бога в формата му на мурти, associating and serving the devotees, да се общува и да се служи на преданите and trying to make the atmosphere spiritual. и също да се опитаме да удохотворим атмосферата, в която живеем. Anything else? Нещо друго? So everyone agrees. Всички съгласни ли сте? All right, thank you very much. Grandra Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Gaur Premanande.